Здравейте, днес. Здравейте, пичове, днеска. Сега ще се бием. Чакай, не сме казали старт. Старт. Той има боли от твоя мъж. Баси! Стига, Не стига, че съм спасил, не моли. Не, бате, не! Страхливец. Те ще си изхъбиш бутчетата и ще умреш първо. Страхливец. Фреско, това е за битка, не за бягане. Давай, не измама! Да, ти ме измами! Тук не е честно. И- На битка не е за бягане. Пак мога да си бягам. Ендермен! Крипър! Не, това е за битка, нали си се бием. Това е Ма смисъл. мога и да бягам. Как да бягаш? То ще свърши клипа. И това може да е за днескашния клип. И до скоро.